И здравейте, дами и господа, аз съм Пешо Гейм БГ, както ви казах. Не е била Dxtory, е била ето тази програма, да съм с английски. И днес ще ви покажа кои програми са най-добри за снимане. Епа 1. Епизод 1, да не знам ако какви други програми. Като вие не може да не ги знаете. Ама аз съм сигурен, че знаете всичките. Значи да. Първо влезете за Мунда, дори да нямате, аз пак попиша, дори да нямате акаунт, такова регистрация, пак можете да се ги стави, да. Тук отвънка не знам какво става. Влизате в бананите. Влизате в бананите, така само да ме зареди. И първо пишете. Така се та първата програма. Първата програма е HyperCam, която ви предлагам. Тя е ефектна, пък HyperCam 4 мисля, че най-добрата. Ето пък има само до тройката. О, чакай, забравих. Чакай да отворя нова страница. Пиша HyperCam 4. И да, ето. То било от Google, да, влизате в Google за HyperCam 4. А тук пишете задължително fast стоне, трябва да ви е свързано, защото ако не ви е свързано, сега ще покажа какво ще стане. Виж са. Не бе, искам тук да сложим списа. Ето. Ето какво става. Резултати. Няма нищо. Това задължително е да ви е така. Свързано. Ето. Това стигнах най-новата версия. Май тя са за YouTube, както гледам. Сета, ще изтрия тази каления за YouTube, ще го е тази видео и YouTube. Да може да си кача от кафето. И да, другата програма, която ще ви покажа е Fraps. Fraps мисля, че е много подходяща програма за снимане. И качеството е добро, ама между другото все ще защото аз все пак съм на лаптоп. Тя работи само на компютъра, защото не трябва да имате компютърта да си изтеглите Fraps. И да, ще има линк в описанието за всички програми. Да, такова за снимане. Следващото, което ще ви покажа е Dxtory. Сигурен съм, че почти всички хора я знаят в България, които са ютубъри. Странното, че тук има само едно. Да, Dxtory. Dxtory е по-добра програма от Fraps, качеството е много по-добро. Да, много по-добре се вижда с Dxtory. Ако сте на компютър и сте ютубъри, предполагам ви, давам ви съвет да си изтеглите Dxtory. Тя не е много добра. Аз пък към тази. Тя не е много добра програма. Мале пак ще ga към тази. Много съм зле. Следващата програма, която ще ви покажа е към тази, където току-що говорих за нея. Така, студио, ще видим кои ще ми са паднат сега. Опс! Трябваше да сложа. Не татуе, 3 татуе. Не 3 татуе. Да, ето. Това е най-добрата и е за YouTube HD. С нея се обработват много добре клипове. Аз мисля, че като си взема компютъра ще обработвам с нея клипове, защото да, и тя е задължително за компютър. Мисля, че на лаптоп няма мое, защото на мен така и не ми дава да качвам в YouTube. Така че да. Стиглете си за обработване на клипчета, тя е много добра. Следващата програма, която ще ви покажа беше. Коя беше? Да. Shadow Play. Знам ли тук ще излезе. Да.
Всичко е тъжно, но само музиката. Гледа, значи да, вече стварям, защото това е последната страница, като ще ви... Майка ти! Сета. Това е последната програма, която ще ви показвам. Коста тук е! Shadow Play. Така, Shadow Play за... Ковайто е Shadow Play. Сега ще покажа какво представлява. В сайта. Да, Shadowplay наистина много добра програма, по-добра от Dextory също. Ще ви трябва мощен компютър, никъде давам някакси такъв. Не знам си за 1000 и такова. Ама ако сте хакери, имате по-евтин компютър, може си я хакнете и пак да качвате. Но да, тя е много по-добра такова. От Dextory, аз предпочитам нея. Като си купя компютър, то ще стане, не знам кога ще стане. Но както си купа, задължително ще си купа тази програма, няма да се стегам безплатно, направо ще се купа. Тук да се купуваш само... Аз ще съм Кьорав, иначе не мога да чета, много злеста. И да, надявам се клипа да ви е харесал, не забравяйте да шимнете на лайк, също да се абонирате. И да, надявам се програмата да ви е харесала. Чао!